излезнаха вчера в медиите, че съм задържан да управлявам автомобил под въздействието на наркотици. Искам да ви кажа, преди малко бях освободен, приключиха ми 24-то часа. Сега съм тук пред вас, за да не се спекулира с тази тема, да ви кажа как се развиха нещата. Бях спрян за проверка от патрул на районно управление с включени сигнални лампи, след което беше ми направена проверка, беше ми направена проверка за алкохол, беше ми направена проверка за наркотици с чек дрегер на място. Не бях отведен в районно, беше на улицата. Това се случва 10:30 сутринта по обичайния ми маршрут, който идвам на работа. Нарушението, което направих, беше от лента, която е за направо, да завия на дясно, след което бях последван от тези хора. Искам категорично да заявя, че в теста, който направих, нямаше чертичка, която да показва кокаин, амфетамин, марихуана или каквото е да е наркотично вещество. Това, което беше маркирано в теста, беше графа опиати, което няма нищо общо с тиражираните вчера по медиите излезнали неща, че съм употребявал кокаин. Няма такова нещо. Не употребявам нито кокаин, нито амфетамин, нито трева, нито каквито и да е наркотични вещества, включително и опиати. Единственото, което употребявам, са лекарства за кръвно, които са ми приписани от лекар. Това съм го описал в кръвната проба, която дадах. Веднага след като бях спрям, поисках да дам кръвна проба, за да може да излезне наяве това, което ще видите след месец или два, когато тази кръвна проба излезе. Ще видите, че е факт и че няма такива субстанции в кръвта ми, всички описани и всички, за които бях задържан. Дори смятам още утре да отида и да направя възможно най-бързите кръвни тестове в лаборатории, които са независими и в Пловдив, и в София, за да не остава някои впечатление, че в Пловдив по някакъв начин бихме могли да влияем на резултатите, които изследвания всеки, който иска, е добре дошъл. Ако смята, че по някакъв начин могат да бъдат компрометирани, готов съм за моя сметка и да ги направя в лаборатории, които посочите вие. Категорично не употребявам такива вещества. Относно странностите във всичко това, искам да ви кажа, че според мене всичко това, което се случи, е по повод едни журналистически разследвания, които правим в последните 2-3 месеца. Едното от тях е за проститутките, което беше в три части, излезна по Нова телевизия, където през цялото време, когато ние правихме това разследване, към нас се подаваха сигнали, че има чадър над определени адреси и определени хора, които организират тази дейност, чадър от конкретно полицейско управление и служители, които работят там, и висши служители, и тяхни близки. Всичко това ние го имаме документирано. Още утре ще уведомя Вътрешна сигурност и Главна прокуратура, за да вземат те всички необходими мерки. На тях ще предоставя абсолютно всичките факти, които имаме. Има едно днеска друго събитие вчера, което е в синхрон с събитието, което се случи при мен. Около същия час, 10:15 и 20, в едно от поставените ни лица, което работеше по викането на проститутки и записването им със скрита камера, на адреса, на който се извършваше това мероприятие от нас, са влезнали полицейски служители, които в последствие същите служители влезнаха и в домашния ми адрес. Тези полицейски служители са направили обиск в нашето поставено лице, който обиск е бил без поемни лица, без необходимите документи и без протокол, който да удостоверява после какво са правили там. След което направо са си тръгнали и към 16:30 вчера се появиха в къщи. Интересното е, че когато влезнаха в къщи, в момент в който поемните лица, които бяха поканени, това беше
една жена от нашия блок и един човек случайно спрян от улицата. Веществото прахообразно, за което прокуратурата преди малко излезна със съобщение, че е намерено в къщи, 10 таблетки Ксанакс, бяха намерени в момент, в който нито аз, нито поемните лица, нито адвоката ми, който присъстваше на обиска, имаше видимост за това как е поставено това нещо там, дали е било там и как е намерено. Един от служителите, който го намери, го изкара и каза, това е тук. Имаме и друга информация, която ще споделим пред компетентните органи. Искам да ви кажа, че част от екипа, който беше в поставеното ни лице вчера и който беше и в къщи, срещу тях имаме също сигнали по друго разследване, което работим и ние ще продължим да работим и по двете разследвания, въпреки това, което се случи вчера спрямо мен и което според мен е един начин да или да спрем да се занимаваме, или по някакъв начин да бъда сплашен, или да бъде уронен авторитета ми, което в крайна сметка така или иначе се случи преди да излезе тази проба и вътрешна сигурност и главна прокуратура да се свърши работата, може би няма как аз да твърда нещо различно. Това са фактите, това са нещата, които ви казвам. Хората, които са правили обиск в поставеното на лице, абсолютно същите бяха в къщи. Един от служителите, който намери въпросното вещество, е служител, срещу който ние имахме сигнали и по който служител работим вече месец за действия, които по никакъв начин не кореспондират с професията му и с служебното му положение. Повече информация, пак казвам, само на компетентните органи. Относно намереното вещество и таблетките Ксанакс в къщи, още утре, други ден, наличен съм до края на седмицата, но ще го направя още утре и други ден с съпругата ми. Знам, че това не е нещо, което да повлияе на съдебното решение, но за моето име още утре ще се поставим на полиграф. Един, два, три, пак всеки, който реши, е поканен да присъства. Готов съм да си платя на полиграф, който посочи който и да е журналист, в която и да е част на България, където е сигурен, че аз по някакъв начин не бих могъл да манипулирам резултатите, за да ни зададат въпроса на мене, употребявам ли наркотици, употребявал ли съм такива, виждал ли съм въпросния Ксанакс и въпросното прахообразно вещество, по същия начин да зададат същите въпроси на съпругата ми. Третия човек, който живее в къщи, е дете на 12 години, което е сина ми и не искам да коментирам, че е възможно въобще тези субстанции да са негови. Казвате, че тези вещества са били подхвърлени от въпросните полиграфи? Аз не твърдя, че са подхвърлени, но те не са мои и не бяха там преди проверката с сигурност. На какво основание ви задържаха, ако теста, който ви е направен, не открива наличие на наркотици? Опиатите, които показа чертичката, са някакъв вид синтетични или други наркотици, според това, което ми казаха патрула, който ми задържа. Много е важно да отбележим, че може би от седмица назад във времето, ежедневно забелязвам по обичайния ми маршрут автомобили на конкретното районно, които седат там, където ми е маршрута, и цивилни. Забелязвам и хора пред вкъщи и съпругата ми, които хора бяха част от вчерашния екип. Също друго съвпадение, на пети бях спрян по абсолютно същия начин, с буркани, с светлини и с всичко останало, по предлог, че разговарям по телефона, в 3:30 след обед на Централна градска улица, карайки с 5 км в час. Вчера, когато ме спряха за това нарушение, за което ви казвам, ме спря абсолютно същия патрул, който на 5 ме спря за това, че говоря по телефона по абсолютно същия начин, с включени светлини, само че вчера вече беше на територията на съвсем друго районно от това, на което оперират те. След като разговарях днес с моите юристи при специализирани полицейски, някакви организирани такива акции, се процедира по съвсем друг начин, не е по този, но от тук идва и моето усещане за
някаква тенденциозност и за някакъв опит да се окаже натиск за всичко това, което правим. Казвате районно, като районно, нали? Няма да коментирам определено Пловдивско районно, това ще го коментирам пред, пак казвам. Когато се свържат с мене, подготвяме жалба до вътрешна сигурност, подготвяме жалба и сигнал до главна прокуратура, вероятно оттам ще реагират, понеже ние имаме изключително много факти за това, което казвам. В смисъл, аз няма да застана пред вас и да твърда нещо, този казал, онзи рекал. По повод и по време на нашите разследвания, ние сме получавали сигнали, виждали сме се с живи хора. Тези живи хора са налични и те са твърдяли всички тези неща, по които ние сме работили. А друго проучване, не знам дали на вашата медия, беше за подобна ситуация, в която се откриват наркотици, по-късно обаче кръвният тест ги опровергава, но това става по-късно. За това ли имате предвид като друго разследване, по което сте работили? Не. Другото разследване е свързано с наркотици, с полицейски служители, които по един или друг начин се възползват от служебното си положение, за да притесняват и да окажат някакъв натиск или правилна посока на хора, които се занимават с продажбата им. Това е разследване, което в момента работим и работим от повече от 30 дни назад във времето. Където, пак казвам, част от тези служители присъстваха вчера и на двете мероприятия. Едното срещу нашето поставено лице, за което няма никаква документация към момента, и второто мероприятие срещу мен. Относно това дали тестовете работят или не, всички знаем в последните случаи колко от тях си излизат, че хората не са употребявали нищо, но при мен това беше един изключително добър повод, за да се влезе вкъщи и да се завърши с другото мероприятие в гардероба ми, прахообразното вещество и 10-те бройки ксанакс. А получавате ли сте вие или пък работещи в медията предупреждения, неофициални, да не се занимавате с тези разследвания? Не. Надявам се, че предвид, че сме колеги по линия на неохранителната дейност, на другата дейност, имайте предвид, че утре това, което се случи вчера с мен, може да е всеки един от вас. Затова наистина ви моля, абсолютно всичко ще е за моя сметка. За мен е името ми и авторитета, който съм градил толкова години, е изключително важен. Затова ще се радвам, ако някой от вас посочи лаборатория или полиграф за всички неща, които споделих преди малко. Пак казвам, всичко ще е за моя сметка. Където вие прецените, снимайте го така, че да е абсолютно обективно и да няма никаква възможност за манипулации или някой да остане с впечатление, че аз се опитвам чрез някакви такива способи да си изчистя името. Не, то това ще се види и след 2 месеца на кръвната проба и на предвид всичките неща, които предстоят.